Снимаш ли? И какво? Вера се опитва да прибере животните в канчето, което е под водата. Айде усмихни се на камера. Ние далечетата. Искаш ли да извадим канчето и пак да ги прибираш вътре? Айде дай ги вътре. Ти го и това стига. Ето ти ги тия, дето потъват, може би ще се получи на схема, да ти искаш да се видят. Дрежаш ли? Зад борда. Това се казва естествен подбор. Зад борда. Ще ни приберем тук. Това нещо да потъмне, какво му? Един клон да сложим на дома. Потупи. Опа, пина ли вода? Пречи ли ти така? Всички избяга. Ето ти. Вяра, виж къде е стига. Стига съвнение по си. Ще обърне кръка. Вяра, какво направи? Има стики долу. Къде има? Бяло. Ето го. Виж, ето го, тук е. Ето го. Ето стига. Чакай, ти къде съвсем полегна като джакузи. А водата как е, да не е станала? Не, толкова е. Но тук е вече добре. Сега има прасе. Овца ли виждам? Овцата не става. Ети едно едно взема. Ако сте мърка това. Искаш ли да джакузи? Каква беше логиката? Къде му фали? Отпред. Виж. Мек. Тук мамата ти вече си има тези в кухнята. Гледа. Ти виждаш и канчето като го прибере в канчето? Да, бе. Да. Да. Купона. Мисля, че трябва да прекратяваме вече. Не, защо? Тръкаш си очите.